осигури апартамент. Ха-ха-ха-ха! Горкото! То се надява на Бога. Бог да му осигури апартамент. Същата нощ сънувам сън. Една телеграма с едни лаленца и долу пише комплекс младост. След няколко дни ме извикаше там и кога ще стане това, когато ни защити? Когато го изповядаме и казваме, той ще ме защити. Може ли? Ма може, разбира се. Може. И аз в съня го видях там, че гледам апартамента, пукнато стъкло, мазилката до вратата не е направена как трябва. Тя сестра ми не ми вярва на тия откровения, но аз и го казах и после като отидахме, тя тича да види, да провери дали е верно. Стъклото е пукнато. Там не е за маската, не е направено. Бог знае кой апартамент, къде е готов за Петър Велев и за вас и за други. Затова ви казвам, уповавайте на Бога. Да, не ми се сърди Димчо, че давам пример. Дойде, уволнига, какво ще правя за гима? Не бой се, бе, Бог ти приготвил по-хубава работа. Ма как по-хубава? По-хубава, сега тази по-хубава ли? Таня, погледни го. Сина ми сега са го паника, бе. Не бой се, бе, не бой се, Бог е подготвил на сина ти по-добра работа. Не бойте се, бе, уповавайте на Бога, бе. Той управлява цялата вселена, той държи всичко в ръцете си. Всички човеци, големи, малки са в ръцете му. Какво са тия? Царе, управници, президенти, не знам такива. Какво са пред Бога? Брат Димчо ще ви каже какво са. Човечета. Малки човечница пред Бога. Това сме всички. Така, слушам зова на Исуса. Кой ще даде това? Сам зова на Исуса, слушам зова на Исуса, слушам зова на Исуса, вдигни кръста свой и следуй ме. Слушам зова на Исуса, дигни кръста свой и следуй ме. А ще ида след Исуса, а ще ида след Исуса, а следвам верно пътя му. Ще ида след Исуса, ще го следвам верно пътя му. Ще премина през Голгота, ще Христа през кърми и печал. Ще премина през Голгота, с Христа през кърми и печал. Ще премина си прегради, ще премина си прегради.
И всички ние тук, които сме минали през изпитания, през скърб, за да можем да дойдем при Господ Исус Христос. Вие знаете от притчата за сеяча, че когато сееше, едни от семената паднаха на разорена почва. Разорената почва са хората, които са минават през кърви, които са минали през кърви. Тия, на които всичко им е наред, ядат, пият, парите им, здраве, всичко е наред и им говори, за какво ми е, не ми говори, не ми говори. Но това, който минава през кърви, той се обръща. Той се обръща. Моята сестра, некои дал едно евангелие, тя вземала, той е роди, това, он е роди, почнава, ако ме интересува кой кого е родил, оп, в библиотеката и там седи с години. От раз, от веднъж мъжа и почива и тя минава през голяма скърб, защото здрав прав, лея си и заспива. И кой ще я кара там? Точно тая книга, Евангелието, да извади от Библията. Вади я, отдава. Чете, през много скърби ще влезете в Небесното царство. И почва да чете. Къде се намираме? Къде сме? Така и с мене. Аз повярвах след като майка ми си отиде при един пожар, се задуши там в пожара и оттам започна да ме води Господ, за да дойда и да извикам: жив си, Господи, и слава да бъде на името ти. И сега знам, че е жив и е могъщ. Ами добре, да преминаваме натам. Стигнахме до 10-та глава. Не знаете, че... Така разглеждаме Божието Слово по Откровение. От време на време трябва да ви го казвам. Бехме в една домашна група. Покойният Димитър Тодоров, Митко Браснара, ако сте чували. И там, като се събрахме, почнахме да се молиме как да разглеждаме Словото Божие. И някой предложи, айде да се помолиме, да видим какво Господ ще каже, как. Защото едни казваха по календара, както е по календарът, нали, там са написали глава, това, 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 но този ден. И ми се даде един сън на мен. Един човек проповядва, но цели е в дрипи. След това стана на амбона един офицер, стегнат, драп и
започна да проповядва с голяма сила, с помазание. И чух, Святия Дух ме пита, като първия или като втория? Искате да разучавате Словото Божие. И аз казвам, като втория, по-ми харесва. Това означава от първа глава на Матея до 22 на Откровение. Всяка глава в Новия Завет да бъде разгледана. Всяка глава. Защото има църкви, които прескачат глави от Библията, които не им харесват. Не им харесват. Не искам да помислите, че е нещо на вас, понеже вие сте приели. Има църкви, които никога не четат 12 глава от първото послание към коринтяните за Дарби. Не го четат, защото там пише да говоря на език. Други не четат нещо друго, което не им харесва на теб, на тях. И тук е брат Пламен, ще ви каже, и във Франция има таки. Това се отнася за коринтяни. И той ги попитал ми тогава да отрежем посланието към коринтяните и да не го четеме, щоме. Защо ще четеме, щоме за коринтяните, а не и за нас. Моля? И към римляните, да, ми това от другото сега е пък към римляните. То не е за българите, не е за софианци, а и за римляни. И какво остава? Какво ще остава? Панчо, пързаля си тук надолу. Нема, ще падне. Еми, тури нещо. Някаква подложка ли? Какво не знам. Добре, сега ще подчува. За не падне пак отгоре. Да. Няма. И така ние четеме наред и сега сме на 10 глава от посланието към римляните. Оня път казахме, че 9, 10 и 11 глава апостол Павел разглежда съдбата на Израел, но и ние сме християните в тия глави, как да постъпваме, какво да правиме и да ни даде Господ мъдрост, за да проумееме точно какво се говори в тези глави, защото има хора неучени, неутвърдени, които говорят, изобачават писанията и говорят неща, които не са нито така, нито апостол Павел така искал да ги каже и му изобачават думите, че това е така, по това е иначе, че ние ще влезем в небето само с вяра, без никакви дела, без никакви плодове, няма да стане така. Няма да стане. Аз съм свидетел на много проповедници, които казват, няма проблеми, вярваш ти, никакви дела, не са важни. Ама Исус казва там една притча за лозницата, помните ли? Всички уния, които сме повярвали, сме пръчки на лозницата, ама пръчка, която не дава плод, какво става? Отрезват я, тя изсъхва, на един куп там, палат ги и ги изгарят. Казвам го това, да не обиждам никого. Но аз сънувах сън, че пътувам там през едно поле, на една селски път, там една лозница и нарезани много пръчки, отрезани от лозницата и там хората ги тъпчат, минават от там и аз се спрах там и ги гледам тия пръчки от лозата и чувам. Това са младежите на некои църкви. Понеже не дават плод, ще бъдат отрезани. Некои младежи ще бъдат отрезани. И ние сме свидетели за некои сестри тук, братя, които ги отреза Господ и сега се намират в ужасно състояние. Защото се отклониха от пътя. Не може да се отклонява. Не може. И така, нека да прочетем 10 глава, тя е малка глава. Братя, желанието на моето сърце и молитвата ми към Бога за израелтяните е да бъда спасени. Свидетелствам им, че те имат ревност за Бога, ала не по разум. Защото без да разбират Божията правда и търсейки да изтъкнат своята правда, те се не покориха на Божията правда. Понеже завършък на закона е Христос, за да бъде оправдан всеки вярващ. Мойсей пише за оправданието от закона,
който човек го е изпълнил, ще бъде жив чрез него. А оправданието от вярата казва, тъй, да наречеш сърцето си, кой ще възлезе на небето, сириш да свали Христа. Или кой ще слезе в бездната, сириш да изведе Христа от мъртвите. Но какво казва Писанието? Близо до тебе е Словото, в твоите уста и в твоето сърце. Сиреч, Словото на вярата, което проповядвам. Защото ако с устата си изповядваш Господа Исуса и с сърцето си повярваш, че Бог го възкреси от мъртвите, ще се спасиш. Понеже с сърце се вярва за оправдание, а с уста се изповядва за спасение. Пак и Писанието казва, всеки, който вярва в Него, няма да се посрами. Няма разлика между юдей и елин. Защото един и същ е Господ за всички, богат за всички, които го призовават. Защото всякой, който призове името Господне, ще спаси. Но как да призоват оногова, в когото не са повярвали? Как пък да повярват оногова, за когото не са чули? А как ще чуят без проповедни? И как ще проповядват, ако не бъдат пратени? Както е писано. Колко прекрасни са нозете на ония, които благовестват мир. Които благовестват доброто. Але не всички послушаха благовестието. Защото Исаия казва, Господи, кой повярва на това, що е чул от нас? И тъй, вярата иде от слушане, а слушането от Слово Божие. Но казвам, нима те не чуха. Напротив, гласът им се разнесе по цяла земя и думите им до краищата на Вселената. Пак казвам, нима Израел не разбра. Пръв Мойсей казва, аз ще възбудя у вас ревност чрез тия, които са не народ. Ще ви раздразня чрез неразбран народ. А Исея смело казва, намериха ме ония, които не ме търсиха. Открих се на ония, които не питаха за мене. За Израиля пък казва, весь ден простирах ръцете си към народ, непослушен и упорит. Амин. Така може да се. Тук има неща, които ние ги знаеме на Исус. Почти всеки така просветен християнин знае за какво става дума. Тия цитати се цитират много често. Особено тия стихове. Сигурен съм, че и вие ги знаете. Защото ако с устата си изповядваш Господа Исуса и със сърцето си повярваш, че Бог го възкреси от мъртвите, ще се спасиш. Сигурен съм, че вие знаете тия стихове. Много християни, особено евангелските, ги знаят на Исус. Словото иде от слушане, а слушането от вярата иде от слушане, а слушането от Слово Божие. Защото всякой, който призове името Господне, ще се спаси. Знаете ли? И това се проповядва по евангелските църкви и ни насърчава. Обаче следващите стихове не им се обръща внимание. Всеки, който призове името Господне, ще се спаси. Защото ако с устата си изповядваш Господа Исуса и сърцето си повярваш, че Бог го възкреси от мъртвите, ще се спасиш. И това всички християни го вярват. Аз не вярвам, православен, католик, баптист, методист, да не го вярва, че Исус е Господ и да не вярва, че Исус е възкреснал. Защото ако не вярваме във възкресението на мъртвите, казва апостол Павел, ние сме повече заукавяни от всички човеци. Тогава празна е нашата проповед, празна ще бъде и вашата вяра. Ако не вярваме във възкресението на мъртвите, но аз вярвам, че много от хората
вярват във възкресението на мъртви. Ние говорихме миналия път, че не се обръща внимание за някои неща и се четат половината стихове и само те се цитират като лозунгите на партията. Лозунги, цитираме, цитираме, а не обръщаме внимание. И затова се връщам на 8 глава. И тъй, сега няма никакво осъждение за ония, които са в Христа Исус. Вярвам ли? Никакво осъждение. Но това е половината стих. Само половинка. А по-надолу пише, които са в Христа Исуса и живеят не по плът, а по дух. За тях се отнася, не за всички. Никакво осъждение. А за другите християни, които живеят по плът, ще има осъждение. И аз казах тия думи за лозниците. Всяка пърчка, която не дава плод, отсичат и хвърлят. И тя изсъхва, и ги събират, и ги пърлят в огъня. Когато един християнин е повярвал, че Исус е Господ, и е повярвал, че Бог го е възкресил от мъртвите и се е молил за прошка на греховете, той е присаден към лозницата Христос. Той е там, той е пърчка на тая лозница. Но ако не дава плод, ще бъде резнат и ще бъде хвърлен в огън. Това е истина. Това Исус го казва, не го казва мат. И ние виждаме около нас как много хора отпадат. Този сестра, брат Лилиан, дето и два тука, се обадил на някакъв брат, казал, много обикалям България, много християни са отпаднали. Защо са отпаднали? Защо? Ама защото живеят по плът. Не се водят от духа. Не живеят по дух. И затова отпадат. И около мен, и аз виждам, мой брат, дето заедно ходихме на църква, 50 години сме ходили и сега философстват някакви философи. Бог е милостив, ти не познаваш Бога, ти си законник, ти плашиш хората, твоето слово е твърдо, не е меко, ти не храниш хората с мляко, а ги храниш с корава храна. Ама цел живот с мляко ли ще яде? Децата ядат мляко, па после почва да ядат малко по-трава, твърда храна. За да може, тия казва апостол Павел, които се хранат с мляко, си остават младенци. Какво младенци? Остават си деца. Господ ще спаси всички човеци. И на такива хора ме съдат и викат, законник, ти не познаваш Бога. Познавам го, ама ти не познаваш греха. Ти не познаваш живото на греха. И тия хора, които ние се радваме, нали? Така е. Ама вижте какво пише тук. Вярата идва от слушане. Нали така? Аз съм съгласен. И вие сте съгласен. А слушането от Словото Божие. А Израел не чули? Израел не слушали цяла вечност. Те не чуват ни Слово. Чуват го. И какво става? Какво става? Защото си мислят, че некак си от дела. И тук има едно неразбиране между дела и плодове. Нали? Дела и плодове. Ние знаеме от галатяните какъв е плода на плътта. И затова, нали, говориме, побаждат се много хора, абе къде е тая книга, някаква книга си писал за духовни плътски християни, духовна пълнота, викам, свърши се, няма. Изчезна, изчерпана, нема, ама айде ме намери, пуснете, нали, и там в тая книга съм писал, че кои са плъски, кои са духовни, че много плъски християни, които с претенции ще се окажат, че са плъски християни, ще измамят себе. Защото се водят не по духа, по плът. По техните плъцки желания, да се изпълни това, да се изпълни това, това, това и така нататък. Затова едно нещо не разбират много хора. Наистина апостол Павел, мислим, че човек не се оправдава по дела, изисквани от закона. Мислим, и ние го мислим, не се оправдава, а се оправдава даром по благодат.
И тук тия човеци и тия проповедници настръхват срещу делата по закон. А за плода от духа не се говори. Не се говори. Защо? Едно от качествата на плода е любов. И само за това качество искам да ви кажа. 13 глава, понеже ми подсети Пламен. Какво представлява любовта? Един човек може да вярва, че Исус е възкръснал от мъртвите и да изповяда смело, че Исус е Господ. Но ако няма любов, какво е? Мечто, звънтик и вълшо дрък. И ако върши големи чудеса и знамения, дела, разбирате ли делата? Той върши дела и царява болни, мести планини, гони духове, развързва, освобождава насилване от дявола. Обаче не го прави с любов. Прави го с цел да се прослави. Вижте ме кой съм. Аз еди кой съм. Еди какъв съм. И какво казва там Святия Дух? Че ако любов нема и ако върши тия чудеса и даже тялото си не изгара не да даде, ако няма любов, нищо не съм. Нищо не съм. Така че всеки един стих не може половин стихчета да вземе от Библията да ги говориме като такива лозунги и с това да се надяваме този стих или на оня стих. Трябва нещата да се разглеждат цялостно от Матея 1 глава до Откровение 22. Всичко, комплект. Какво Господ иска от нас? Какво иска от нас? Какво казва Исус? Който вярва, делата, които аз върша, и той ще върши. Делата. Но тия дела, които Исус е вършил и които ние може да вършиме, не ни спасява. Нас ни спасява вяра. Нас ни спасява изповедта. Това ни спасява. И ние отиваме на пръчката. Но ако живееме по плът и сме плътски християни, ще станем като тия пръчки и ще изгорим. И който пребъдва в мен, и който пребъдва в Словото ми, той ще върши делата, които аз вършам. А който не пребъдва в Исус, който не пребъдва в Него. Един път е кръстен, един път е демонстрирал, че е християнин, но не пребъдва, какво ще стане? Ще отпадне. Повтарям това, защото главно сестра ми ме крия. Без стига си говорили ни същи работи. Повтарям, за да се набият главите ни тия неща, да разбереме, че ме боли. Мен ме боли за тия, няма какво да би лъжа сега за Йонка. Боли ме това момиче от години е по църквите и вярва. И сега в ужасно състояние. Тя е видяла, във видение Бог е показал как тялото ѝ се разпада на парчета. И показва страшна тъмнина. И там ще гориш, ако ти не се опомниш и ако не се покажеш. Ходи на църквата, плаче, моли се. А защо? Какво става? Защо е така? Защото живее по плът. Защото не живее по дух. Защото не живее по дух. И Израел какво направи? Нали? Той търсеше някак си чрез дела изискани от закона. А трябва ли да нарушаваме закона? Сега една сестра тук е сънувала сън за един, аз не знам кой от тия наш някой брат, който на дясната му ръка няма нито един пръст. Отрезани са пръсти. А това е символ, че той е нарушавал 10 от Божите заповеди. И не се е покаял. 10. 10 от тия Божи заповеди. И не се е покаял. Аз сънувам за един пастир, който го величават и сега след неговата смърт до небесата. Величаят го, че когато той почина, дойде при мен един майор военен и с много скърб каза, не можа
да влезне в Небесното царство. Той пишеше дописки против вас, натежаха дописките, осъден. И след това го виждам, че се намирам в небето заедно с него, ангелите го водят, и там в небето един хор, облечени жени в национални носи, български национални носи, но всички с покривала, събрани скъпи, и пеят: Христос възкресе от мертви, смертни от смерт поправ, и суши в гробен живот дарувах. И те му казват: пей! Той: ааа, не може. Донесаха му един акордеон. Сложиха му го на врата и казват: свири! И той си дигна ръцете, обаче имаше само тия два пръста. Другите беха отрезани. И така го изтълкуваха някои по-стари братя. Нарушавал е 8 от Божите заповеди. 8! И не се е покаял. Защото той е вярвал, че е на този стих. Ако изповядаш, че Исус е Господ, и повярваш, че е възкръснал от мъртвите, се спасяваш. Независимо от това какво работиш, какво вършиш, какви плодове даваш. Независимо, ама е зависимо. Това ни само спасява и ни слага на лозницата. И от тук нататък християнина трябва да дава плодове. Трябва да дава плодове. Ако не дава плодове, ще бъде отрезан. И какво ще стане, като не дава плодове? Ще изсъхне, казва Исус. И аз съм свидетел на християни, които изсъхнаха. Те не искат да кажат една дума за Господ Исус Христос. Когато събереме с тях, те говорят за политика, кой е печелил изборите, те говорят за коли, те говорят за самолети, те говорят за какви ли не работи. Но Исус го няма в техния разговор. Няма го. А него като го няма, какво е станало? Отстъпили сме от краягълния камък. Или проповядваме някакво друго лесно учение. Лесно учение, нали? Не бой се, не бой се, не бой се, и с това не бой се, не дай си Боже, какво ще се случи. Наистина, истинско слово е това. Това е така. Който изповяда, че Исус е Господ и повярва, че Исус го е, че Бог го е възкресил от мъртвите, ще се спаси. И тук казва, кой ще възлезе на небето, за да докара Исус? Нема кой, Бог. Кой ще слезне в ада да го изведе от ада, да изведе Христос от мъртвите? Нема кой, Бог. Има. Може ли? А той, който пита кой, той не вярва. Той не вярва в Бога. Той се съмнява, той се колебае. Той се колебае, кой ще бъде, кой ще е той, който ще го изведе. И спасението е наистина толкова, толкова лесно да се получи. От това обещание всеки, който призове името му, ще се спаси. Всеки ще се спаси. Обаче, аз се усъмних оня път в това видение, нали, у Стара Загора имаше една сестра и тя дигаше ръка, ама аз не знам, нали, вече свършвахме и бехме даже привършили и не обърнах внимание, и после там на вратата ме спря и казва: имах 3-4 видения тук за църквата. Правиш ли към ни една пътека към една хубава сграда и казваш на хората: стъпайте само на твърдо, стъпайте само на плочите, ще се изцапате. Но никой, вика, не те чува и не те слуша. Стъпват и пляскат и скълта и целите са напъскали в кал. Никой не те чува. Ти си говориш: стъпайте на плочите, стъпайте на твърдо, да не се нацапате. И тогава ти им казват: няма да влезете в тая сграда.
Но от небето се чува глас, ще влезнат. Ще влезнат. И аз се усъмних, викам, чакай сега, как ще влезнат? Нищо нечисто няма да влезе в Божието царство. Така е, това е нищо нечисто. Се прибрах дома и казвам, Господи, съмнявам се в това откровение. Ще влезнат ли? Ще влезнат. Като изперат дрехите си в голямата скръб. Защо трябва да си перете дрехите, да ги цапате и после да ги перете? Абе, стъпайте на здравата основа на Христос, стъпайте на това Слово Божие, което Той говори. Това, което Той говори. Защото ония, които живеят по плът, няма как да влезнат в Небесното царство. Защо? Ама защото плода на греха е какво? Смърт. Плода на греха е смърт. И вие знаете от Галатяните. А плода на плата е това, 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 това. Нали знаете, изброявай. А какъв е плода на духа? За ония, които се водят от духа. Какъв е плода? Какъв е плода на духа? Святост и вечен живот. А плода на Святия Дух е святост и вечен живот. А, святост. Кой може да бъде свят? И много хора се заблуждават и тук, че свят може да бъде онът, който прави чудеса. Но това не е верно. Много хора читат, че Бенихим е най-големия светец на света, защото стават голем, като кажат, така и хората падат. Но то не е така. Кой човек е свят? Кой е свят? Който е послушен на Божието Слово. Който обича Божието Слово и е послушен. И затова Израел какво направи? Какво направи Израел? Чуха ли Словото Божие? Чуха го. Повярваха ли? Не повярваха. Защо не повярваха? Защото весь ден простирам ръцете към народ непослушен. Непослушен. Затова не са повярвали. Защото не са послушни. Не са послушни на Божието Слово. Не са послушни маса деца, младежи. Не са послушни на родителите. Жени непослушни на мъжете си. Мъже непослушни на Бога. И оттам са ни проблемите. А той не иска някакви велики работи да правим, а да бъдем послушни, да се смирим и кротко, смирено да ходим пред нашия Бог. И тогава нещата се оправят. Как да повярват, ако не са чули? А как да чуят без проповедник? И кой трябва да бъде проповедник? Ими аз и ти. Ама как да проповядват, ако не са пратени? Защото пък некъде пророците казва, разтичали са се без да съм ги пратил. Ако не си пратен, и колко прекрасни са нозете на ония, които благовестват мир, които благовестват доброто. И сега, с добрите си дела ние не можем да се спасим, така е. Така е, не можем да се спасим. Защо? Ами защото Израел тъшеше да угоди на Бога със своята си правда. И сега е пълно с християни, които искат да угодят на Бога със своята правда. Те са най-правите. Ма пред Бога нашата правда е мръсна дрипа. Мръсна дрипа. И не само християните, и атеистите, и те се бият в гърдите, че са праведни. И знаете, комсомолска правда, комунистическа правда. И това е тази правда? Дрипа. Лъжа. Измама. Правда. Православна правда. Католическа правда. Евангелска правда. Баптистка правда. Конгрешанска правда. И всеки издига някаква правда. А тая правда Господ не я признава.
Защо? Защото тая правда означава ние. А думата ние е множествено число на плътта, на плътското аз. Но се криеме зад ние. Ние православните, ние католиците, ние баптистите, ние конгрешаните, ние методистите пък и се сме ние. А това пред Бога е плът. И по плът не може да угодиме на Бога. Израел се опитваше да угоди на Бога по плът. И затова не му угоди. Защото не дойде, не беше принесено неговото служение с вяра. Той си мислеше, като правиме така, точно спазваме и сега тия, дето идваха еврейките. Викам, в Израел, там юдейската религия, какво правите? Ами разни церемонии, вика скучни церемонии, това се прави, това се прави, ние не го разбираме какво правим. Ние не го разбираме какво го правим. Ама го правят, защото мислят, че тия церемонии ще угодат на Бога. Че ще угодат на Бога. А след идването на Христос, жертвоприношенията се прекратиха, защото Той стана жертва и плати цената. По милост, по милост, по милост, по милост, но с вяра. Защото ако ние говориме пред хората и казваме Исус е Господ, Той е възкръснал, но се съмняваме и нямаме вяра, нищо не сме. Не става. Ние в това нещо, което говориме, трябва да бъдем непоколебими. Освен това, аз съм свидетел на много човеци, които идват и казват, че са християни, когато им кажа, повтори, кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грах, той не може да го повтори. Не може да нарече Исус Господ. Иначе, когато го питам Исус Господ, не е да Господ. Сега кажи това, не може да го нарече. Защо? Ами защото в него има друг дух. И това е духа на Антихриста. И такива хора се правят на християни, или както го казва там един доцент от богословския факултет, миналия път говорихме, Пламен поставя въпроса за мъртвите, и говорихме по това въпрос и той каза, половината от православните християни сме православни езичници, а другата половина православни християни сме православни атеисти. И църквата използваме като някаква декорация на тая партия, на оная партия, декорация църквата, нали, да отиде и да освети. Освети едно хазартно заведение. Какво е това? Какво е това? Отива свещеници и освещават едно хазартно. В това хазартно заведение обират хора, обират младеж. И оня ден имаше тук един младеж на брат Иван Синов, той е вързан вече от такъв дух. Дух. От такъв дух. Или освещава някакво друго престъпно занимание. Не може. Трябва да бъдем християни такива, които Господ иска да бъдем и да не се колебаем. А вижте тук какво казва началото апостол. Голяма мъка ми е за израелтяните. Желанието на моето сърце и молитвата ми към Бога е израелтяните да се спасят. Желанието на моето сърце е българите да се спасат. Да се спасат. Но идват ли към покаяние? И какво се получава тук, какво казва пророк Исаия? Намериха ме ония, които не ме търсиха. Открих се на ония, които не питаха за мене. Ще се молим сега за едни незрящи момиченца, те са ученички. И това момиче му попаднало мирния договор. И то го чува мирния договор,
но пуши цигари. Дълго време се моли, Господи, освободи ме от този порок. Не искам да пуша, не мога, Господи. Не искам, не мога. Обаче като изслушала мирния договор и започна, отричам се от това, отричам се, отричам се, отричам, приемам те за мой Господ и Спасител пред целия видим и невидим свят, приемам те, Господи. И през нощта вика, сънувам, брат Петър, че ти идваш и ми казваш, освободена си от порока си, от утре няма да пушиш. От утре няма да пушиш. Ставам сутрита, не ми се пуши. Не ми се пуши и затова ти се обаждам, извинявай, че те притеснявам, много притеснено детето. Моля ти се, прости ми, че ти отнемам времето, извинявай. Ето го. Намери ме, не мене, Господ, едно дете, което не го търсиш. Намери го. Намери Господ. Защо? Защото повярва. Защото го повярва. А кой вярва в този мирен договор? Малцина. Пастирите говорят против мирния договор. Какъв е този мирен договор? Какви ги приказва този Петър Вел? Мойсей, Бог му дава 10 заповеди, той 50 заповеди измислил. Не съм ги измислил, те са извадени от Библията, че това са смъртни грехове. И ако ние ги вършим тия смъртни грехове, викаме, аз вярвам, че Исус е възкръснал. И ги вършим тия смъртни грехове. Ама аз вярвам, че Исус е възкръснал. И колкото вярваш? И бесовете вярват и те треперат. Бесовете също вярват, че Исус е възкръснал. Те даже знаят, че е възкръснал. А защо е така? Защото живеем по плът. Защото не се водим по дух. И затова изсъхват много хора, които престават да ходят на църква. Изсъхват, които престават да четат Библията. Изсъхват, които престават да се молят. Изсъхват, това е положение. Спрат да ходят на църква. И там не е интересно. Ходихме толкова време, Нали? Там някой беше питал. Аре бе, тази Библия не я ли прочетахте? А пък аз съм слушал, викам, имаш ли Библия? Имам, четеш ли? Ами аз я прочетах, викам. Какво да я чета? Той я е прочел веднъж и край. Ами като я е прочел веднъж, това слово не превъдва в него. И как на такива хора не им се ослажда. Не им се ослажда да четат. Но когато четеме Словото, трябва да го вярваме, че отнася за мен и за тебе, не се отнася за еди кой си, за некой си там. Нали, четеш псалмите, Давид говори и пише и това, сбирщина от престъпници ме заобиколиха, става дума за Исус, това е и за тебе става, защото ти си в Него, в Исус. И той казва, ако мене гониха и вас ще гонят. Не може, ще ни гонат, ако сме истински християни. Защо? Защото ще кажем истината. Като кажем истината, тя ще ги бодне и ще ги боде и те ще ни намразят. А ние трябва да я говорим. Ние трябва да я говорим, ако искаме да бъдем Божии служители. Защото всички, които живеят в Христа Исуса и са истински и Божия дух живее в тях, ще бъдат гонени от този свят. Този свят не обича нашия Господ. Не го обича. И си измислят фантасмагорица. Професор, академик, па сега са го направили мисля, Филип Поп, онзи ден от телевизията в новините го пита това Васко, не Васко ми Димитър Цонев. Ама вие говорите за извънземни, вие сигурно сте. То го пише в Библията, вика бе. А къде го пише в Библията? И пише бе, те са направени по Божия образ и подобие. Ма извънземните, ми извънземните. И народа вярва и се препира и това е в бан човека говори и се занимава с извънземните. И народа му вярва. И християни му вярват и се препират. Дай ти, какъв се правиш, бе? Той човек е професор, вика, бе. Но той знае, бе, той има извънземни. Нема извънземни, има подземни. Има ангели, има и
И аз казвам на това момиче, не съм дошъл при тебе на леглото да ти кажа, че Господ ти е дал един сън, че аз ти казвам, понеже ти ми имаш доверие, че аз ти казвам, че понеже си приела от сърце мирния договор, отутре няма да почнеш, Бог те освобождава. За това, защото си го приела от сърце. Ама не съм аз ходил до леглото ти, а Господ ти е дал един образ или един ангел и дошъл и ти го е казал. Както и он е там, знаете, в Италия. И сега някой, това Петър Ван голем светец. Абе, никакъв светец, аз съм грешник, пълен грешник. В Италия. Нали, сънуваме мен. Защо мен не сънува? Защото на мен не има доверие. Гледа ни там в Италия, слуша нашите предавания и ми има доверие човек. И той сънува. Кажи на докторите да направят изследване на детето. Има нарушен формално такова, как се казваш това, хормонално нарушение. Лекарите се смеят. Абе, глупости, какво хормонално нарушение на това дете? Обаче той ми вярва. На мене ми вярва и на този сън. И настоява. Правят му основно изследване на тия хормални и наистина има хормално нарушение, се паща за главите лекарите. Ако не бехме го направили, и ако не беше лекувано, това дете щеше да остане на половин метър височина. Такова нарушение на хормоните. И лекарката веднага се обажда и той ми се обажда. Доктор Еди, коя си италянка, иска да се молите на болен Ивана за нея. Ще се молим. Ето, повярва ли? Тя повярва. Защо? Защото с вяра го прие. С вяра го прие. А тия, кои да бях, глупости, няма да стане. Има да стане. Защото аз го вярвам и сега. Никакви сънища, никакви видения, никакви откровения, това не е от Бога. Така ли е? Така ли е? Сега аз бех казвам тия примери, защото тия пастири ще бъдат съдени един ден. Иди по Дойската църква и кажи църквата да се моли тая вечер. Защото най-рогара София ще стане самолетна катастрофа, да бъде предотвратена. Отивам там, има ли някой да предложи нещо? Беше сряда, молитвено събрание. Ставам, но духа ми казва, един пастир от провинцията ще те прекъсне, а ти го попитай, поема ли отговорността върху себе си. И аз погледна, не има никакъв пастир от провинцията, брат Оторенчев е на Вона. Има ли някой нещо да каже и аз го казвам. Така и така. И скача на първия ред един пастир от провинцията. Това не е верно. Петър Велев занимава хората с политика. Никаква катастрофа няма да стане. Обаче вечерта стана катастрофа, нощта, късно вечерта и загинаха Паша Христова и там маса хора, един цел такъв танцов състав, в който беха и мои колеги. Само Стоянчо имаше едно момче, когато се е забил самолета, се е запалил, той е бил назад някъде и високо е било, но от опашката и е скочил там на цимента и казва и да загина, скачам, защото ще изгора жив. Той самолета гори. На двете е разцепил самолета. Абе не е тоя самолет бе пак. Абе не е тоя самолет бе пак. Не е тоя самолет бе на две сърце. И той скача и си чупи крака и идваше в това с патерици. Идваше с патерици. Стоянчо, не му знам фамилията. Е, като не вярваме, какво проповядваме? Като не вярваме. Ние се водиме от духа. От кой дух се водите, като не вярвате? Нито на видение, нито на сън, нито на откровение. Като не вярвате, от кой дух се водите? От кой дух се водите? И после ме извикаха в канцеларията да ми обяснят някои работи. На всичкото отгоре. Брат Петре, искаме да поговорим с теб. Виденията са за Стария Завет. Така ли викам? За Стария Завет си. Сънищата и виденията са за Стария Завет. Новия Завет,
Бог говори чрез писаното слово. Говори чрез писаното слово. И към да, говори, само че това не е рема, а е логос, от който трябва да се учим. Ама рема е нещо друго. Директно говори. Чрез видение и откровение. Добре. Съня на Йосиф, не бой се да вземеш Мария, защото заченатото в нея от Святия Дух, от Стария Завет. Да. Новия завет започва от Петдесетница. И как така бе? До Петдесетница какъв завет е? Добре, викам, айде от Петдесетница. Апостол Павел вижда във видение един македонец му казва, ела да ни помогнеш. Апостол Петър вижда една плащаница, Петре, за коли яш. Апостол Йоан вижда цялото откровение, това Стария завет ли е, бе, брате пастери? Ама ти за апостол ли си мислиш, бе? Ма не, бе, аз не съм апостол, ама вие казвате, че това е за Стария завет. Какво е това учение? Друго учение, което вкарва човеците под проклятие, под анатема. Християни, които не вярват на откровения, не вярват на кръщение на Святия Дух, не вярват, проповядват друго учение, разберете го. И говорят, и отънвоните говорят, това са гласололи, тия езици са фалшиви, те са от дявола. Такива проповедници направо заминават под проклятие. Под проклятие. Защо? Защото правят Исус Христос лъжец. И тия хора проповядат и казват, вярвам, че Исус е Господ. Вярвам, че е възкръснал. Ама не вярвам, че човечите говорят езици. Не вярвам, че Бог дава видение. Не вярвам, че Бог предупреждава на сън и в нощно видение. Не вярвам. И като не вярваш, какво вярваш? Но Библията е пълна с откровения. Пълна с видения. Всички пророци имат видение за Египет, видение за Израел, видение за Моав, видение за Ниневия, видение. Какво е това? Какво вярвате? Писаното слово. Добре, писаното слово. Съгласен, никой не го отвърля. Ние се учим от това писано слово. Затова, нека се замислим. Всеки един за себе си. Вярваме, че Исус е възкръснал. Изповядваме, че е Господ. Обаче, другото слово, другите откровения, които могат да се дадат на мене, на друг, на трети. Вярваме ли? Ето и аз съм се съмнявал и съм питал това, Господи, защо така? Защо това така? Защото така? Иди и направи това и като отидеш и видиш, виждаш, че Бог говори. Иди на улица Гогол, 22, на втория етаж. И намери професор, какъв беше там? Толешко. И му кажи, на Балканите ще има война. Подготвя се унищожаването на целия генерален щаб на България. Да отиде и да каже на Добри Джуров. Отивам аз на улица Гогол, намирам 22, качвам се по едни стълби, сега ги помна, защото площадките беха много широки, нали? На нашите площадки е толкова. А тия площадки е толкова големи. И там пише на втория етаж професор Толешко. Звънах, никой не отговаря. Никой не отговаря. И гледам една обява. До вечера, в 5 часа, Света София, професор Толешко ще говори за седмата Божия заповед. Отидах там, той говори за тия, които ограбват България, крадат, ограбват. И накрая показвам, искам да поговоря с вас днес, и двах към 2:30, звънах, но никой не се обажда. Той вика, ти ли звъна толкова време? Вика, аз мислих, че беха ченгетата, вика, и затова не отворих. И затова не отворих. Казвам му. Тая работа, и той казва, виж какво. Разказва ми човека, че Добри Джуров и патриарх Максим, той ме бил ученик, учител в семинарията. Двамата са учени в семинарията.
И всяка сряда ние се събирахме на кафе. Аз, Добри Джуров и патриарх Максим. Но когато започнах да обвинявам за грабежите на комунистите, те ме отстраниха. И сега не мога да отида да им кажа. Иди при негово святейшество и му кажи на него. И аз отивам при секретара на патриарха и му казвам, трябва да говоря с него. Как така ще говориш? Кой си ти, къв си? Викам, аз съм един нищожен мирянин. Искам, не може да говори, бе, как ще говориш ти, къде се намираш, това е патриарха, бе. Виж какво. Това съм изпратен да кажа и вярвам, че това е от Святия Дух. Ще има война на Балканите. Войната е запланувана между България и Югославия. Затова българският генерал штаб, генерален щаб ще бъде унищожен от самолетна катастрофа. Ще поканат българския генерален щаб да замине за Москва и самолета ще бъде взривен. Кажи го на патриарха. Глупости! Занимаваме патриарха, негово святейство глупости. Ако нещо се случи с генералния щаб и с Добри Джуров, ти ще отговаряш. Айде, чао! Минава известно време. Отиваме с Димитър Куличев и брат Иван Бабулев при един генерал от авиацията на Сливница живее. Детето му, 12 годишно дете, имаше раково заболяване. И аз го питам, вярвате ли в Бога? Вярвам. От дете вярвам. От дете вярвам. Когато за първ път се качих на самолет в Досул, се помоли, Господи, в сърцето си, Господи, помогни ми да лета, да излета, да лета и да каса жив и здрав на земята. И сега, когато се качвам на самолета, същата молитва е в сърцето. Обаче, стана катастрофа. С един самолет, голяма част от нас, от генералния щаб, не целия, но вижте какво, не са казали на целия щаб, а Добри Джуров не се е качил на самолета. Други не са се качили, но тия са се качили. И самолета гръмнавика и маса хора загина. Аз оцелях. И може би за това, че казах Господи, да се върна жив и здрав. И когато легнах на операционната маса, аз се събудих в Москва на операционна маса. И там един хирург вика, отвори прозореца, обърна се към Ярусалим като цар Давид, не цар Давид, ами Данаил, и направи един голям кръст. Обърна се и аз дойдох на себе си точно тогава и генерале, какво се пулиш, какво се чудиш, а сега ще работиш, ще те режиш, ще наместа костите потрошени. Но ако той не помогне, загубен си. Ако той не помогне, закърпиха ме. Кърмат ме в стаята и там още един генерал, като ми вида и вика, а, жив ли си? Слава на Бога, жив съм. Ама ти вярваш ли в Бога? Вярвам, защото и аз вярвам. Кои са оцелели? Кои са оцелели? На кого Бог е защитник? Той е мой защитник. Той е моя защита. Които са вярвали. И сега странно е да отида до Италия да пътува слаба. Не бой се, бе. Бог ще пази самолета заради тебе. Господ ще те пази. Качвай се в самолета и заминавай. И така войната беше преместена там, в Косово и на друго место. И България е опазена. От Господа ли беше? От Господа. И Бог доказа чрез това отиване на Димитър Куличев е свидетел. Бабуле си починал и отиде си и той е свидетел. Че той генерал ни разказа, че е имал, че е взривен самолет на българските, българския генерален щаб. Некой да е чул за такова нещо? Никой. Никой не знае. Ама Бог знае ли? Знае. Знае. И затова ви казвам, вярвайте, когато имате откровение, не го зарабяйте.
Не го заравяйте да не стане като Сасион. Нема да отида, нема да отида и тръгна да бега. Къде си побегнал? Къде побегнал? Отиде в корема на рибата. Проповядва 40 дни, цара научи. 3 дни, ни хлеб, ни вода, ни народ, ни добитък, ни хлеб, ни вода, ни дене, ни нощте. И Бог отмени наказанието за Ниневия. И седи той под пророк Йон, под едно, не пише, те хората казват, под една тиква, под едно растение с големи листа, и Бог заповяда на един черви да подяде корена, защото ето, Бог заповяда на червите какво да правят. Заповяда на връбчетата какво да правят. Бог им заповяда. Това е вездесъщ Бог. Вездесъщ Бог. Той им заповядва. Миналата година имаше едно връбче, което ми идваше на гости. Идва ми на гости, прозорец е отворен, дойде, качи се на попове, че, аз си лежа на лидо, той дойде и легна на рамото ми. И ме радва това връбче. Не го е страх от мен, че го изям. Кой му заповяда на връбчето да дойде? Бог му заповяда да влезне вътре. И хората, бе, как е едно връбче, ама то шарено такова жълтичко отдолу. Така че Господ ръководи и червите им казва, изяш тук е тая. И какво прави? О, аз знаех, че ти си имал, не, умирам сега, умираш. Нали, че е голема жега сега. Жега. Такива сме и ние. Господи, как ще хода да благове, как ще да при този човек, как ще да при оне да му кажа? Иди му кажи. Иди му кажи. Е, това е, което Господ иска от нас. И тогава ще има плодове. Тогава ще има на лозницата плодове и ще стават знамени и чудеса и хората се обръщат. И така, нека да запомним, че това слово е 100% истина, че който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който изповядва, че Исус е Господ и Бог го е възкресил от мъртвите, ще бъде спасен. Това са обещания, които са стоят като здрава основа. Но за тези обещания има условия. Който повярва и се кръсти. Много хора са вярвали преди 9 септември. Всички са вярвали, всички са се кръщавали. Всички, и комунисти, и фашисти, и всичко е било кръстено. Обаче след това устояха ли до край? Сега колко са тия, които вярват? Колко са тия, дето вярват? Църквите празни, болниците пълни. Отидах там за изследвания, една болница, пълс народ, пълно не мога да се разминеш там. И аз изпомних думите на бай Георги Дароделе, които каза на директора, шефе, където църквите са празни, там болниците са пълни. В България болниците са пълни, но църквите са празни. Ето виждате колко души сме ние. Колко души сме. И така е почти във всички църкви. На молитвени събрани, особено в неделя вечер пък е, народа казва, имам си интернет, имам си това, имам си онова. Може да си имаш, но това Божие Слово казва, не преставайте да се събирате. Не преставайте да се събирате. Добре, Господ да ни благослови. Господ и сега без ден простира ръце върху към българския народ и вика: покайте се, повярвайте, да ми се простат гърби. Повярвайте ми, хора, да не гинете по пътищата, бе, повярвайте. Обаче народ не послуша. Народ не послуша. Народа вярва на извънземни, вярва на магиосници, вярва на врачки. Медиите пълни с врачки. Един дойде дома. Представи си, че е служител от градско управление на МВР. И викам, какво се занимавате с християните? Бе? Виж какво става по телевизията. Лъжат децата, младежите, оскверняват се, натоварват се, пълнат психиатрите. Ма спрете ги тия магиосници, бе. Спрете ги тия врачки. Ма не може, викаме, те си имат фирми и си плащат данъци.
Те си има фирма, плаща си данъка, плаща си на телевизора, лъже народа и народа тича там, тича при врачката. Не може, а Бог казва, не отивай там, не се осквернявай. Не отивайте там и не се осквернявайте. Защото се осквернява човек, когато отиде при врачка. Тя работи с паднали ангели. И веднага един такъв паднал ангел ще се залепи на рамото ти и ще си го занесеш дома. И ще си имаш нежелан квартирант. И той ще почне да те гази, да оди по тебе, да ти тропа, да се занимава с теб и така нататък. Казвам това като пример на Елена Занкина. 30 души доценти и професори от Държавния университет Свети Климент Охрид. Се дигат 30 души и отиват при врачката Пенка Михайлова. Отиват и се нареждат професори и доценти. Да им каже истината. Да ги излекува от болест. И тя си има бодигардове, там наредила, нали, ние влизаме и първата дума, всички до кръста голи. Няма как, ние сме жени, мъже, тук, да се обличете се. И вика, дамите се притеснихме, ама преодолехме срама. С това всички до кръста голи, тя, дявола взима контрол върху тях и те се покоряват. Какво стана, оздравехте ли? Първият момент леко подобрение и след един месец всички бехме по болници. Всички беха по-болни. Това е резултата. Народ е български. Не тичай по врачките. Това ще ти се случи. Не тичай. Сега хомеопатия. Оня ден по телевизията пита тоя Димитър Цонев, една лекарка, препоръчва, или лекарка, или аптекарка, препоръчва хомеопатията. Аз ви казвам това, четах една толкова дебела книга за хомеопатията. Хомеопатията се открива с махал, едно, един такъв канап, един конус и хомеопата пита за тая болест какво лекарство. И е написал един кръг с лекарство и се завърта махалото и посочва това лекарство. Какво е това? Кой го ръководи? Ми извънземните доктори. Какви извънземни доктори, ръководи го дявола. Минавам по края НДК-то и от Денев, кандидат за преди. Брат Петре, ела тук, ела, ела, събрал народа, там куп народ. Какво правиш, бе? Абе, вика, аз говоря, вика, с... какъв беше това направ българите, Бог? Тангра, вика, бе. Тангра, говориш тангра. Бе, как говориш? Ма с махалото. Искаш ли да го питаш нещо? Викам, да, искам да го питам. Питай го, тангра, ти Бог ли си? И народа гледа, събрал се и това би си махал. Тангра, брат Петър Велев пита, ти Бог ли си? Махалото не върна. Абе, тангра, чуваш ли, Бог ли си? Аз му викам, викай по-силно, мога да е заспал. Или нека да е пътува тангра сега, викай. Виждате ли какво става? Валови пророци тук пред НДК-то. Ба викам, мълчи бе, не иска да кажа. Ба викам, йоло, никакъв Бог бе, това е дявол бе. Това е абсолютно забранено гадателство в Библията. Не се занимавай с тези глупости. Ти нищо не разбираш. Аз съм написал една Библия за прабългарите. Бе. И тоя дух го води какво да пише. Лъжи. Обаче като си заминах, се сетих, че трябваше да му задам един въпрос и щеше да се завърти. Щех да го питам, тангра, ти дявол ли си? И съм сигурен, че щеше да се завърти. Защото е дявол. Какъв тангра, какъв Бог? Няма друг Бог. Никакъв друг Бог няма. Един единствен Бог има, той, който е описан в Библията. И така, брати и сестри, извинявайте, че се отклоних наляво-надясно, но мисля, че трябва така да се говори, макар че мен ме хулят и даже от Америка се обажда. Ей, законник! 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 Да, законник съм. По-добре е да съм законник, отколкото беззаконник. Нали е така?
А да бъдеш беззаконник по-добре ли? Ма ти не знаеш Божията любов, бе. Ти не познаваш Бога, бе. Ти не знаеш Божията милост. А ти, викам, не знаеш омразата на греха. Не си го познал още. И като пострадаш, тогава се събудиш, се упомниш. Добре, ще се молим сега. Е, тук има тия три. Двете незрящи момичета, Мариана и Теодора, те са ученички. Това е Теодора, която Бог е освободил от цигарите. Сега между вас, моля ви, ако има, ако тази на Наташа майка Искра знаете, можете да поговорите с нея, защото тя постоянно работа търса, работа търса. Ето сега търсат се едно семейство в неделя, само неделя, по 6-7 часа, по 5 лева на час, едно възрастно семейство, 90 годишни, само обслужват се, но точно неделя да има някой човек при тях, да им помага, да им принесе яденето и така нататък, 5 лева на час, само в неделя. И аз им казах, сега тая Бойка го предложи, че неделя е малко трудно, защото християните, но искат да бъде християнин, за да му имат доверие. Обикновено неделята хората са на църква. Но ако има такъв, който е без работа и иска да работи, нека да се обади. Има още една нужда на брат Мирослав, майка му. Там също искат на обед по 1-2 часа, също по 5 лева на час. Ако има някой, това е в дружба, нали, да и затопли храната и да занесе храната на леглото да хапне. И най-важно за 1-2, а може би и 3 часа, да си говорят за Господ, да си се молят там, да си четат нещо от Словото. Ако има такъв човек, да се обади. Да се обади. Защо? Защото аз знам, че има много сестри и братя, дигат ръце, търси ми работа. И ето сега, като има такива случаи, и още една сестра има, ама тя е само за, мисля, че за 1 или 2 месеца, нейният син заминава за Китай, тя е наша сестра, ето тук идваше с сестра ми, сестра Здравка, Господ е цели от епилепсия, и цели от пердетата, и по чуден начин се махнаха пердетата и цели от рак на белия дроб. И тя не знае, обаче лекарите й казаха, че е двойна бронхопневмония, но когато ние отидахме в болницата с брат Петър Боргов и с сестра ми, попита лекуващата лекарка да й донеса ли пантофи. А тя вика, какви пантофи, тя умира. Тя не може да диша вече, не може да говори. И когато отидах до нея и седнах до нея и започнахме да си говориме, лека по лека, както си говорихме, оп, гласа и се усили, тя почна да говори, няма да умра. И се молила и казала, Господи, ако ще живея, моля ти се, нареди да ме изпишат за бъдни вечер да си бъда дома. И дошъл лекара, лекуващ, и казал, какво ще кажеш на бъдни вечер да си вкъщи на Рождество и после на другия ден да се връщи? Господи, благодаря! Тази не сестра е в немощ, тя на 80 години, не 86-7 години, и също е движение на крак да има човек, докато сина е в Китай. Ако има, обадете се, за да може тия хора, не е толкова тежко, 5 лева на час, 8 по 5, 40 лева надница, това е бетонджийска надница. Обаче никой не иска да работи. Иска, ако може така, от Америка да ни прат пари и ние да раздаваме тук и така. Ама дай, ако има някой леп. Ми се дам, дават хората, нали? И казват, ето има една сестра, да се молим и за нея, Хавина от Лондон, няколко пъти праща и казва, тия пари да се дадат на хора, които пътуват, които нямат карти, които не работят, да им се купат карти за градския транспорт, да си ходят на църква.
и ние им даваме тия карти, но ако те не ходят на църква, а взимат само парите, а и не си купуват карти, ще отговарят съдния ден. Защо тя ги праща за това? И други хора казват, ама тия пари ми ги дай на мен, да си плата парното. Не мога да ти ги дам. Волята на дарителя е закон. Каквото каже дарителя, за това става. За това се дава. Бог да благослови Хавина, баща и намери работа, майка и трудно учи английски, и тя си намери работа, баба и дядо и се помириха, беха се разделили. Слава на Бога! Има ли некои нещо да знае за тия двама младежи, които ги удари тока и ги опърли? Не знаят. Ние се молехме за тия млади хора. Заминали си сина ти? Да. Добре, отивай си, ако бързо, няма проблем. Господ да бъде с него, това е пътя. Обаче искам да ти припомня нещо. Кажи му, ако има още книги там в библиотеката, които не ги четат и не им тръбват и свърлете ги бе хора. Отвори ме вътре, има подигравки с Господ. Дискове. Дискове, ама то е същото. Изпърлайте ги тия боклуци. За да може да нема пречка. Сега може да ми се сърди сестра ми, защото ми е сестра. Нема да говориш какво става тук в мен, около мен. Ще говоря. Хода у нея, казва ми, с Димчо ходихме, пет пъти и казвам. На нейния зет баба е направила някакви, как се казва тия, като картини, но изработени. Гоблени. Гоблени. Но на единия гоблен има един звяр, голем звяр, и една жена, полуразголена, се е качила на звяра. Само че е черно-бело. И вика, това е Изавел. 17 глава от Откровение. Дали 17 казва, жената, ама не е червено. Ако те са я изработили червено, ще знаеме, че е Изавел. И опашката му е един такъв триъгълник, какъв беше, бе, звяр. Абе, изпърли го това, бе. Това е на мишо, не мога да мисля. Абе, изпърли го, бе, си. И сега, и се е надул паркета, пуснала е пералната, тя е изпуснала, докато тя е заспала там и е наводила целият апартамент и целият шупнал паркет и вика, защо ми се случи това? Ами за това, защото искаме. За какво ти е това сега? За какво ти е то, тая картина? Не внасяйте такива неща в домовете. Ама тя се е трудила, тя се е бола, тя. Ама не ти трябва това, бе. Махай го дома си. Знаете за кавьорите на Дерек Принс. Не му върви, не върват работите, не върват. Дядо му донесъл някакви кавьори, такива от Индия, с някакви змейове и Бог му казал, махай ги тия змейове тук, първи изгори ги, изгори ги, вика нещата, това правиха в дома. Това е свидетелство на Дерек Принц. Погледайте си къщите, вижте какво има по къщите. Маски. Маски. Ходил некои до Мексико, носи макса от тия шаманите. Ходил в Африка, маски. За какво ви е това по къщите си ги слагат? Нали, образа на Исус да го нема там, защото това е идол. А маската на магиосника там, отсреща на стената. И свърляйте ги, не ми трябва. Добре. За Стоян. От Италия. За Стоян от Бургас. За Стоян на Татяна. Много стояновци, Бог да ги благослови. За вразумяване на Христо и сина на Сашка от Плевен. За Йонка. За освобождаване. Майка и може би ми се сърди, аз ми дех как ме гледаше в събота, така недоволна може би, но това чух, това ми се каза, не може да й помогнеш, тя сама трябва да си помогне. Диляна. И церени и освобождение. Цветанка, коляното, Николай освобождение от наркотици, Ради от
духовни атаки, Лили и Церения, Марта и Николай. Сестра Марта също търси някаква жена да й помага да очиства дома и, ако има такава, да се обади. Йордан, равновесието и краката. И тук за равновесието. Вчера казаха, че този, как се казваше, как беше името на папата? Франциск. Нощи казаха по телевизията, че и той, брат Франциск, както се е ходил, е загубил равновесие и разперил ръце така. И също като мене, и аз така разпервам ръцете. И тук искам да ви изповядам нещо, нали, че абе лятото пътувам нагоре към манастирчето и един орел идва и каца на 5 метра пред мен. И аз спра и го гледам. И той гледа ме налево, надесно. Подкарам, тръгна към него, той пръкна и иде по-напред. И пак на пътя каца и ме гледа. Господи, какво ми говори с този орел сега, с това пиле? Обаче, като почнах да губа равновесие, се сетих за този орел. И каква е историята? В Долно Камарци имаше един Георги Кацаров, който го кръстиха орела. Защото хората са мислили, че той като пине една чаша реки и не може да пази равновесие. И като се прибира от дома, прави така. Нали? За да пази равновесие. И аз съм го разказвал това. И съм се присмивал на Георги Кацаров. А имаме, ние сме някакви роднини. От неговия род има един много известен оперен певец. Дали, ние сме се срещали с него, Лазар го познава. Той мисля, че пее сега във Бърно. И аз съм се пресмивал. Орела. Гошо Орела. И това си му остана в селото Гошо Орела. А той не е могъл да пази равновесие и така. И сега и аз като Гошо Орела. Почнах е така, да от време на време. Затова внимавайте. Защото в Долно Камарци почти всеки човек има някаква такава, нека само служили някакъв преклад. Бай Иван, вълка. Бай Иван отива в гората, ловец и убива един вълк и го закарва в селото и овчарите му носят сирене, мляко, защото такъв е реда. Ако се убие някой вълк, овчарите, нали, ще се опази сталото. Обаче от поделението идват войниците, той го оставил на площада и идват войниците. Ей, кой убил кучето ми от поделението? Той убил кучето от поделението. И го кръстиха Бай Иван вълка. И ние се смееме и му се подиграваме. Ама не трябва да се подиграваме. Господ го е създал човека не за подигравка. И е такива, всеки си има по някаква история и се му кръстили нещо и не трябва. Не бива, брати и сестри. И аз съжалявам. Сега разбирам, че Георги е имал някакво такова заболяване сигурно и не е можел да пази равновесие, като е ходил, е така е ходил. Нали, и наистина, ето аз сега като хода, така пазя равновесие. Наистина е по-лесно. И той го усетил това, че е по-лесно и така е ходил. И народа, орела. Гошо орела. А защо Бог ми даде тоя орел там да го гледам? Да, да дойде при мене, пратил го е, като червая там да изяде на, там на растението корен. Отбягвайте, нали, да не се присмееш на такъв. Кот, сакат, слеп, нещо, има някакъв проблем, не се присмиви. Но също сънува, че седа на един стол и отзад един казах ми, черен, грозен, ме дърпа за врата ме върви и ме дърпа да падна. А там няколко души, брат Христо Количев, отстрани ме гледат да види дали ще падна. Наблюдават ме какво ще стане. Добре, ще се молиме за Кристиан за апетит. Яде ли вече? Малко яде. За
Теменушка и Петя, да се молиме за това момиче Петя, Господ да го докосне, да му говори директно на сън в нощно видение. Да го докосне, защото отклонили се, отхвърлили Бога, отхвърлили Божията милост и ние сега човеците вчера там ми взимат кръв за захарта и един вика, а е три лъжици, какво беше? Кисело млеко, една лъжица канела, сутрин на гладно, бъркаш, ядеш, вика, имам един приятел, 150 кила е, с не знам колко единици захар, оправи се, бе, оправи захарта. Ама ние говорим и вече влизаме, аз влизам там и сестрите. А викам разни илачи си казваме, вика, чухме за това, верно е, вика, верно е. Киселото мляко и канела. Вика, употребявай го, няма проблем. Защото нито киселото мляко е вредно, нито канелата е вредно. Моля? Това е за кръвно, за сваляне на кръвно. А, и за сваляне на кръвно. Но, но той говори, че и за захарта. И то, и така. Не отричаме тия неща. Нека да се молим и за моята сестра, и за нейната дъщеря, защото тя е много притеснена, че се обадила по телефона и попитала зети какво правите. Еми ядеме, пиеме и пушеме цигари. А дъщеря и Румяна беше и царена от рак. Преди много години. Преди много години. Сина ми беше на 6 години и тя се моли Господи да отгледам сина си, тогава ме взима. А той сега на 31. И работи в Южна Африка. В Южна Африка. А, и толкова е притеснена, едва му говореше сутринта. Ама вика, моли се и вярвай, бе. Ма кой ще ме чуе? Аз съм една грешница. Ма кой теб ще те чуе? Бог чува всички, бе. Бог чува всички човеци. Защо е една грешница? Защото, когато тя да се ожени, аз го казвам пред целия свят, нали? И го казвам, тя се сърди, ама... Сънувах сън. Иди кажи на Румяна и на сестрата, че един хитрец се обикаля около Румяна и ще я измами. Ще я изложи и ще я измами. И аз отивам и казвам на сестра ми, а не, той изследва архитектура, това е много хубаво, много добро момче, баща му е завършил строително инженерство в Виена. Много добро семейство, много добро. И аз после, и каз... мина още известно време, иди кажи на сестра ти, че оня хитрец излага Румяна. Отивам и казвам, не е верно. Обаче на другия ден в хола намира паспорта на Румяна, отворен така, тя го отваря и чете, омъжена. И се фаща за главата. Он, какво си направил? Молодихме, вика, подписахме и се венчахме в един манастир. Ма как се венчаете, но дете ме, какво го прави? Еми майко, той вика, искаше да се, ако не се омъжи за мен, ще самоубия. Абе, това са глупости, бе, как ще самоубия? Еми, ако беха повярвани, и сега тоя, наистина, нека ме чуе той, той е на 60 години, има 4-5 години трудов стаж. Цял ден от телевизора, бирите, пие се бирите, ми хитрец. Аз не казвам, че той е хитрец. Бог казва! Бог казва, ама оглеждайте се, когато нали, човек купува овца, пък гледа и зъбите или види нещо, да види за какво си жени, кого изима, кого вземахте вие, тая я прибрахте дома. Сега да ви тормози, да ви бие. И кой виновен? Защо не питате, Господи, той човек за мене ли е? Не е ли за мене? И ако има и такива, нека се молиме, Господ да ги защити и да ги опази. Обаче, ще се отклона малко, но имаше един филм, да ви го разкажа, нали, за един... Може да се отклони малко, но... Мъж и жена, мъжа казва на жената, отиваш, той има апартамент, да му вземе апартамента. Разделяме се формално с теб и ти го върташ и му взимаме... Как ще му вземе? Абе, слушай ме, какво ти говоря.
забременяваш и казват, че детето е на дядото. Вземаха му апартамента, дядото танцува там, играе, рипа, радва се, после па и дете му се роди, радва се на детето, тя пада е мала за развод и апартамент се дава на майката и детето. И дядото е, айде вънка. И те се събраха, танцуват, играят, айде сега се ожени за друг, който има Мерцедес, да му вземе Мерцедес. Айде за един друг, не знам кой си, и се жени за него. И тя вика, бременна си. И той вика, добре, няма проблем. Нали, ще подпишеме, като се роди детето. Детето се ражда на четвъртия месец. И той вика, абе ти да не си овца, бе, овцете раждат на четвъртия месец. Марш от тука. Е, такива има човеци. И ние сме наивници, християните, и си казвам, абе, не бе, тя много те обича, ама той те обича. И го питам, Мишо, бе, как излага Румян? Ами питам, я викам, много хубаво момиче, много я харесах там. Я срещнах в университета и викам, колежки, какво правиш през свободното време? И тя казва, ами чета Библията, хода на църква. Така ли? И аз чета Библията и аз хода на църква. Той ни е чел Библия, ни чете. И намерил една Библия, обкована с сребърна обковка от някоя църква ли е, не знам откъде е намерил, от тия антикварна и подарява Библията. Заповядай. А, той е много вярват. Казвам това, внимавайте, оглеждайте се, ти имаш двама синове, Гошо на Веска. Жоро, закъснаваме на църква. Всеки Божий, всяко богослужение са Божия църква. Жоро, закъсняваме за църква. Идва дома, Веска казва, айде, женът се забременява, ражда детето и Жоро. Никога не съм вярвал в никакъв Бог. Като те видех, викам, той ще си го хвана, какво ще е да става? Разболе се от рак и умре. Ето резултата от тия дяволски номера. Ето го резултата. Таня се казваш и съжалявам за тая жена. Остави две деца, сирачета. Ма не може, Господ не се шегува с тия работа. А какво е това? А защо е така? А защото живееме по плът. По плът има апартамент, има кола, висше образование, еди какво си, еди що си и бум в капан. Добре, вие казвайте, ако има нужди, да се може. За дъщерята, какво става? Ако може сега да се помолим, пак няма да е. Няма я. Няма я, да. Няма я. За съжаление, тя бяга там по някакви хора, там живее при тях. Няма я, а тук дойде, молиме се, каза, че вярва, направихме отричане по мирния договор, но е било формално, формално. От сърце трябва да става. Ели, нали? Ели. Стоян. Данчето. Проблеми. Кристин, Петя, Петя, молете се вие всички за Петя. Там е трагедия. Момичето е болно, много е сериозно заболяването, обаче не иска да... Идва тук някой, един-два пъти. Не може, не става. Вие знаете, да се помолим и за Диляна. Диляна има такива, как се казва, тия, дето се рисуват по татуировка. На рамото скорпион, тук на врата не знам какво, на гърба не знам какво и сега трябвало с лазерен лъч да ги махат, ама те си оставали белези. Е, това момиче от дете беше в неделното училище на Запчета. От дете ходеше там. И какво стана с това момиче? Защо? Защото ами това са младежи, не се притеснявайте, ми то сега е модерно, модерно е. Майка е каза, че имала е много
такива тениски, половени, с черепи, с кости, когато майка казва, бе, изгори го това, бе, разбери ме, няма да се оправиш, изгори го. Черепа Господ го е направил. Виждате какъв отговор. Бог е направил черепите на хората. Верно е, той ги е направил. Ама какво означават, какъв символ са? Сега, ето и това момиче се молим от Пещер. Димчо, виде там една книга, един каталог за тия императорите. Нерон, Максимилиан, не знам, гонители на Христа, избивали са Христа, бе, изфърли го това. Аз трябва да знам историята. Твоята дъщеря, масонски знаци, един каталог, абе, изфърли го това, бе, изфърли го, бе. Аз трябва да знам. За какво ти е да знаеш това? Ти откъде знаеш, вика, че това трябва да напусне домовете ни. От Господ Бог, от Святия Дух, който ми каза, масонските символи са прокълнати. И хора, християни, които си внасят масонски символи в домовете, вкарват в домовете си проклятия. Казвам го, чуйте ме по целия свят, християни. Изхвърлете масонските символи от домовете. Ако искате, не мога да ви накарам на сила. Ама те са на баща ми, те са на дядо ми, не на дядо ти ми, изхвърли ги. Изхвърли го. Ами всички тия... А този паметник, триъгълника, има един триъгълник вътре с едно око, това го има и по православните църкви. Пирамидата, това са техни символи. Той е Майазет, аз съм виждала това нещо, Майазет е подобник и това съм виждала в Петки рисуване. Той ги рисува. Отказал се. И аз рисувах един, па го скъсах и го хвърлих. Който е друг, той на него, това си му професия. Тук имаше една... Той път се занимаваш, той рисува. Не само и то не рисува. Тук една книжка давах за какво беше окултизъм. Една брошура. И трябва пак да вземем от тия брошури. Ако намерите такива неща, също петолъчките, днеска Димчо, аз съм, тая покривка имах една, ама не съм обръщал внимание. Цялата покривка, тя е с едни звънчета такива за, нали, за рождество, обаче цялата е с жълти петолъчки. Но сега червени, ама жълти петолъчки. Викаме, какви са тия петолъчки, изфърли го това. Защото петолъчката е също такъв техен масонски символ още от Вавилон. Петолъчката е. Нимрод е бил цар на Вавилон и неговата жена Иштар. И той умира и те си вярват вавилонците, че пет лъча идват от слънцето и се отразяват там и се получава една петолъчка и той Нимрод, той дявол, им говори, а тая Иштар е така майка на магиосниците и е богиня на магиосниците. И ние имахме един Иво, който той е чул, нали? Ние се молиме за него и той лега на земята, тръжка го това дявола, той беше учител. Брат Павел му даваше да проповядва. Вирче беше го качил на Авона, там да проповядва в Бача Киро. А той човек се занимаваше с окултизъм, беше такъв учител по астрономия, а той се занимава с астрология. И като го тръжка, аз не съм бил, но нека вила са били, и той изговаря от устата му този демон, аз съм Иштар, от пет поколения магиоснически дух. Той е мой, няма да излезна. И когато Димчо му каза, че той това го е казал, вика, това не е верно, това аз не съм го казал. Той не го е казал, той не е спомен памет, ама той е демон е вътре в него. И тая петолъчка, защо я свалиха там от партийния дом? А те знаят какво означава. Дали имаше петолъчка на партийния дом, защо я свалиха? Те знаят. И тя е от рубин. Тя е много скъпа. Защото знаят на кого се кланят. Ама не искат. Ето, казвам го за този идол тук в центъра на София.
Нике и каква беше? Афродита. Афродита е била обслужвана, храма е от проститутки. И София да не е град на проститутки. И като го говоря това, сънувам го този. Понеже по време на Софиянски го издигнаха, сънувам Софиянски, че ме гледа с големо мрази, вика. И да ми да ти удара един песник и да ти разбия зъбите. Да млъкнеш. Нема да млъкна. Той е идва в центъра на София е проклетия. Нике, каква Нике на победата? Това ли е победата? Та ли е победителката? Или Бог е победата? Където е Бог, там е победа. Знаеш ли, че в герба на София една от картинките е на Аполон? Бог Аполон. Аполон. От тия пет картинки едната е... Ама на халите има там един Бог, Аполон, и му пърлят пари там, стотинки, и пият от водата за здраве. Какво е това? Езичество. Езичество. И добре, да се изправим. Моля. Нещо, Панчо. Да се молиме. Господи, слава да бъде на името ти, благодарим ти, че това слово е до нас, дошло до нас, но помогни на всеки един от нас да бъдем духовни християни и да живееме не по плътта, по дух, да се водиме. Защото всички водени от Святия Дух са синове и дъщери Божии. Господи, помогни ни. Ние изповядваме пред целия видим и невидим свят, че Ти си Господ. И вярваме, че Ти си възкръснал. Но те молиме да ни помогнеш да устоим до край. Да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. И да бъдем послушни на Твоите заповеди, на Твоето писано слово и на Твоите откровения, които Ти даваш за църквата и за Божия народ. Господи, благослови църквата си на това място, благослови църквата в София, благослови църквата си в България и църквата в целия свят. Молиме те, всемогъщи Боже, докарай българския народ до покаяние. Ето ти знаеш, евангелизации, евангелизации, но църквите празни. Човеците не могат нищо да направят, но ние знаем, че ти за един миг време за един час можеш да направиш повече, отколкото ние за 100 години. И затова те молиме, доведи българския народ до покаяние. Господи, вразуми този народ да се опомни, да се свести. Ти си казал, че ще излееш духа си на всяка твар. Последно време, и ние вярваме, че е последно време, изпрати Святия си дух върху всеки българин. Да му говори на сън в нощно видение. Чрез обстоятелствата да се събудиме българите, да се покаеме и да се хванеме за здравото учение, за чистото, пълно Христово Евангелие. Слава да бъде името ти, Господи! Помогни ни на всеки един от присъстващите тук да бъдем плодоносни пръчки от Твоята лозница и да принасяме плод за вечен живот. Слава да бъде името. Алилуя! Алилуя! Слава да бъде името ти! Господи, пази ни! Желаеме, както си ни заповядал, да пребъдваме в теб и молиме те ти, пребъдвай в нас, да принасяме много плод и каквото да поискаме от Отца да ни бъде. Слава тебе! Молиме те за всички тия души, които са предложени тука. Молиме те, Господи, за Мариана. Господи, ти знаеш, че нейната майка е яховистка, Дилена, и те имат голема връжда. Това момиченце е незрящо, но тя се държи здраво за тебе и затова те моли, сила й дай, до край да устои и майка й да бъде измъкната от тая опасна ерес. Благодариме ти за Теодора, която си е развързал от цигарите, това момиче, тая ученичка. Господи, тия деца да опазват вярата до край. Молиме те за Петя, Господи, говори на сън, в нощно видение, говори на майка. Молиме те също за Теменушка. Народа казва, болен ли си бил или болен си гледал. И ето тя гледа болна дъщеря, Господи, и се измъчва, и се съсипа, и ние те молиме, укрепи вярата й, предай вяра. Молиме те, Душе Святи, говори сила, духовна сила и дай. Молиме те, мирни се за това дете, молиме те за Стояновците и за Стоянна Таня. Господи, промисли за работа. Промисли за работа, Господи.
Молиме те за дома на брат Иван и сестра Мария, за дъщерите им, за Тервел, Господи, и за тая душичка измъчена, обладана, която си яде, хапи си, ръцете си блъска главата в стената, само ти можеш да разбържиш и освободиш. Смили се за Стайко и помилвай го. Смили се, Господи, за Ели и намери. Намери я където е, там я срещни да се върне при майка си, Господи. Моля те и за Румяна, моята племенница. Говори на сън в нощно видение, ти я предупреди. Аз ти благодаря за това предупреждение да изфърли книгите на еховистите и тя ги изфърли. Беха дошли в дома и тя не знаеше. Господи, благодаря ти. Сега я предупреди да се пази от алкохола и от цигарите, защото не ти е угодно да тровиме телата си, които са храмове на Святия Дух. Халилуя, слава тебе! Укрепи здравето на сестра ми. Господи, съжалявам и аз, че съм се присмивал на Георги Кацаров, с като са го наричали Орела, и аз съм го наричал Орела. И ето сега в същото състояние съм я. Молим те също и за папата Франциск, който по същия начин като мен е започнал да губи равновесие и по същия начин като Орел е заставал столбите, за да не падне два пъти. Господи, аз вярвам, че той е наш брат, католик, какъв ще да е, но той вярва и изповядва, и е изповядал, че ти си Господ и че си възкръснал от мъртвите. И цери го и помилвай го. Слава тебе! Благослови всички твои люди, всички твои проповедници, пастири, дякони, наставници, учители, пророци. Господи, действай с голяма сила в България. Изобличавай греха, разкривай беззаконниците. Господи, разкривай ги, за да имат страх. И другите, слава тебе! Молим те, Господи, за Мариела, за съвършено здраве и царение и за очистване дома на сестра Ваня от всякакви масонски символи. Насочи я, Господи, да очисти дома си. Молим те за Виктор, за дома му. Моля те за панкреаса на брат Тодор и цари го, Господи. Помилвай го, ако взима неко лекарство, което уврежда панкреаса. Откри му, Господи, за да не увреди тялото си. Молим те за брат Пламен и неговия дом. Молим те за Станка и неговия дом, и нейния дом. Молим те за брат Евгений и неговия дом. Молим те за брата и сестрата. Молим те за Димчо и Гери. Господи, благослови ги, Баня, Димитър, Красимир, Господи, пази го от лоши приятели. Молим те за Йонка, която е в окаяно състояние. Господи, молим те за съвършено здраве и на Норчето. Помилвай я и сега те молиме за Лилиана, майката на Мирослав, да се намери жена, която да я обслужва. Молим те за Здравка, да се намери една жена, която да помага и да я обслужва. За Марта и Николай, жена, която да я обслужва. Господи, помилвай ни с нас и в нас остани. Слава да бъде на името ти. Благодариме ти, славиме ти и те величаеме, свята Тройце. Един Бог в три лица, слава тебе! И сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме, че наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твой царство и силата и славата во веки веков. Амин. А Бог на мира, който чрез кръвта на вечния завет въздигна от мъртвите великия пастир на овците, нашият Господ Иисус Христос, нека ни направи съвършени във всяко добро дело, за да изпълняваме волята Му,
като върши в нас каквото му е благоугодно чрез Христа Исуса, нему слава во веки. Амин. Пак от кое слово е точно? Това е евреите, последната глава. Кое? Евреите, последната глава. Евреите. Ако има някакво видение... Да. Значи... Първо... Може да седнете. Да. Теменушка. Значи... Облечена в бяла жилетка или някаква бяла дреха, тъмни панталони, така на някаква ливада се намира. Наведе се първо, после падна на колене и след това се тросна тялото на ливада. Изглежда се моли. Еми сигурно. За... Какво означава това? Да продължава. Да продължава да се моли. Купувайте на Бога. За Тодор, значи всичко, както се вижда, Бог е върши чудеса и лекарствата много трудно могат да извършат някакво чудо. И по-моему, аз лично аз съм се мъчил 10 години с тежка болест. Нищо не ми помогна, никакви лекарства и го съветвам да има молитва и пост. И Бог ще го изтери да хвърли всяко лекарство, което го уврежда. Сега, извинявай, Панчо, и за малко, и чакай. За Йонка. Чакай, значи, чакай малко, малко и чакай. Да. После ще продължи. Сега, на мен ми изписаха някакво лекарство и вътре в това лекарство имаше един такъв ферман, не толкова. И уврежда това, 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 хиляда работи. И панкреаса може това лекарство да увреди. И аз отивам, ама не знам кое е, значи не ги знам, те са такива, нали, испански или какви имена са там. И отивам при моята лекарка, викам, ама я виж това ферман, бе, ту, аз ще го пия това и че то ще ми увреди тялото и ще ми съсипе. Ами тя вика, всички лекарства имат такива фермани. Всички лекарства имат такива фермани. Да викам, аз не мога пия това. То ще ми увреди панкреаса и ще ме лекува равновесие. Към няма да го пия. Ето, затова виж това, което ти дават, да пиеш, намери си фермана и ако пиеш, че уврежда панкреаса, кажи на твоята лекуваща лекарка, кажи, изпърли го това, махай, защото панкреаса е сирозна работа, не е играчка. Панкреаса произвежда всички тия отрови, които смилат храната. И ако панкреаса не работи, храната не се смила, отслабваш, ставаш кожа и кости и си замиваш. Затова панкреаса е нещо много важно. Взимай мерки. А лекарите, казвам го, дойде един иранец дома. За първ път иранец. До сад го доведе иранец. Идвам, вика, от Румъния. Идвам от Румъния. Ако си увредите фатално панкреаса, умирате, да знаете. Да. И казва, виждам това. Панкреатита е смъртоносно заболяване. Това е възпаление на панкреаса. Да знаете. В Румъния. В Румъния бе. Казино, аптека. Казино, аптека. Ограбват народа с казиното, с тия... Хазарта, едните, а другите с тебешир. Викам, къв тебешир? На това се вика тия лекарства, тебешир, народа лапа и днеска. И тоа днеска имаше някакво предаване с някакъв доктор там. И той казва, ами за някои хора, които са психично болни, и ние им дадеме креда, вика. А кредата какво е? Тебешир. И не им дадеме само креда, им казваме, това е специално лекарство от Америка, вика, и човека, вика, се подобри. И той го пита водещия, ама това внушение ли? Абе, не знам какво, ама се подобрява. Дават му тебешир и той се подобрил. Ама една моя позната, нали, наша сестра, на такива психично болни, лекара каза, сестра, удари му една инжекция от американски. Тая инжекция виха е дистилирана вода. И аз му ударя една инжекция и той се оправи. Защо? Защото си вярва, че това е от Америка. Същата работа с тия хомеопатични. Ако повярва.
Ама тогава от хомеопатични пристига един дявол. Заедно с инжекцията пристига и дявола. Затова ви казвам, бягайте от тази хомеопатия. Добре, продължавай, пан. Кажи, един момент. Тя иска да каже. Ето и пан ще каже, не се плашете много от тези листовки. Да? Значи това са случаи, описали там, може на 10 000 един да се е появил. Ама на едно, ама на едно место пише един на 10. Ема застраховат се, ама да ти увреди панкреаса, какво е това? Това се е случило, да кажем, 10 хора, молитва и пост, молитва и пост, бех телия в гной. Аз го помна, лицето му беше в гной тук. Аз те помна, когато целия беше тук. Да, целия бех в гной и тая гной беше по тялото ми тяло, 10 години. И съм пил какви ли не лекарства, и къде ли не съм ходил, и какво ли не съм правил. Изведнъж викам, Господи, не мога. И ми се каза, пост и молитва, 19 дни край. От тогава минаха 15 години. От тогава не тия лекарства. Каквото и да се случи, Господи, помогни ми. Ама остра болка, ама кинжална болка, ама се издуза дъми, ама си щупих крака. Господи, помогни ми. Ето на, жив и здрав съм. Без лекарства, доктор съм. Аз трябва ги прокламирам тия лекарства, да викам, пийте лекарства. Ще се изцерите, няма да се изцерите. Ще ви отровят, до дупка ще ви отровят. Лекарствата стават все по-отровни, все по-ужасни и все по-смъртоносни. Казвам ви го наистина. Така, Панчо, има ли друг? За Йонка я виждам в национална носия с зелена кърпа на главата. О, дай Боже! Сега вие знаете, това го четахме тук, но го повтаряме. На 20 ноември 2015 година, петък, не този, който идва следващия петък, от 18 часа ще има среща с плачещите жени на това място. Каним жени, които искат да се молят за България, Европа и света. Тоя погива в свят. Носят послание от жени от Нигерия. Служението е международно. В България служението е в Пловдив. Това е сестра Лигия на пастир Младенов от Плевен, може би съпругата. Тя предлага това служение. Да се молим за България, за Европа и за света. Но този свят, ако не се покрая, колко и да се молиме, нищо не да стане. Да се молиме Бог да води България и Европа към покаяние. Добре. Някой друг има ли някакво откровение, видение, предложение? Ако не, Господ с нас, довиждане.